на ски, да бъдеш състезател, тръпката на това да бъдеш победител в едно състезание. Аз мисля, че на много неща ги учим, започвайки от наблюдението, което те имат възможност да видят, наблюдението на отношенията между спортисти, защото те са въодушевени, и от отношението на ски учителите към тях. Изобщо желая успех на проекта. Вярвам, че ще бъде национален. Можете изцяло да разчитате на всичко, което добро можем да направим за децата ни. Благодаря на всички ви. Здравей. Въпрос. Без спонсор няма как да стане това. Да. Най-сладкият спонсор, Билка, управителният директор, господин Найденов, град Пулц. Да, може би това, което бих искал да кажа, е, че Милка като най-нежното удоволствие в шоколада е изключително горда да вземе участие в този толкова хубав проект, защото той е насочен не само към връщане на интереса към ските и зимните спортове, за които, както знаете, Милка отделя много време и ресурси в световен мащаб, но и към по-здравословен начин на живот, който е особено необходим за всички ни и най-вече за нашите деца. Така че мога само да кажа, че интересът ни към този тип събития не е краткосрочен, а е дългосрочен, и ще се радвам и за бъдеще да вземем участие в такъв тип активности. Домакин на цялата тази инициатива е господин Костадин Драна Витушевски. Искам да изразя своето удовлетворение от прекрасното взаимодействие между всички институции, които са ангажирани в този проект. И ние като домакини също се стараем много да предоставим прекрасни условия за тези бъдещи шампиони на България, а защо не на Европа и света. Надявам се, че тази традиция или това начало ще има продължение и всичко, което е необходимо от нас, надявам се също така, ще го направим. Благодаря. Господин Георги Бобък, даваме думата и на него. Здравейте. Малко повече подробности дава проекта, как са екипирани децата, кой ги екипира. Здравейте на всички, смея да употребя думата приятели, защото с повечето от вас се познавам вече много години. Аз бих искал нещо друго да кажа, ще кажа детайлите за проекта, но този проект в този зимен ден е едно доказателство какво действително богатство има до София, за съжаление не е съвсем използвано, планината Витоша. Това е място, където всички ние, нашите деца и поколения след нас могат действително да обикнат природата, да се запознаят с зимата. Ние сме дори пилотен проект на един проект на Световната ски федерация да върнем децата обратно на снега. Ето днеска точно това правим в този хубав ден. Връщаме децата и техните усмивки и радостта от съприкосновението с снега на нашата любима планина Витоша. Много е жалко, че вместо да имаме една съвсем съвременна модерна ски зона, каквато е абсолютно реално да съществува на 20 минути от центъра на София, ние сме принудени да работим в едни много трудни условия с при наличието на невъзможност да ползваме една част от старите амортизирани съоръжения и пистите, тъй като планината е в едно състояние, каквато е била в последните 30-40 години. Надяваме се, че именно с този проект и с подобни инициативи ние ще успеем да убедим софианци, и не само софианци, всички гости на София, че планината има нужда от промяна. И в това отношение се надяваме на огромната подкрепа на медиите и на обществото, за да разберат, че това не е някаква самоцелна идея на група хора, които искат просто да си построят някакви лифтове и да карат ски там, а това е нещо, което ще е изключително ценно за софианци и ще остане и за поколенията. А за проекта с подкрепата пропускаме един също спонсор, който предостави много сериозна техническа и финансова подкрепа. Това е Максспорт и представителството на Амер Груп за България. Това, знаете, това са двата най-големи производители на ски в света, Атомик и Соломон, които предоставиха 350 чифта ски оборудване безплатно за децата на проекта. Изключителна помощ. Така че ние имаме изцяло предоставено оборудване от една страна от Милка, които виждате тези хубави лилави каски, потници, и ски оборудването от Максспорт, представител на Атомик за България. А също така цялата логистична подкрепа по организация на самото извозване на тези деца, обезпечаването им с ски оборудване, се извършва съвместно с Витоша ски и с Balkan Holidays. Много добро партньорство. Надяваме се, че
така и днешния ден ще убеди всички заинтересовани страни в този проект, ще убеди обществеността, че този проект трябва да продължи. Благодаря ви.